Здравейте отново, аз съм Хари Потър и това е Звездонощ. Шегувам се. Продължавам с това, че трябва да намеря някакви съставки, с които Хармаяни да направим многоликова отвара. Нещо интересно тук. Не. И сега съм някъде в подземята до Слидерен. О, не, паяци, много мръза паяци. Ах. Тебе трябва ли да те убивам сега или... Ай ще зашеметя, докато видим какво трябва да правя. Тук има някакъв асансьор. Тук има друг асансьор. Тук има раутки за натискане. О! О, за втори път ми го прави! Или да те метна долу, мая. Иди долу. Нещо топна този. О, съжалявам. Така, сега... А, тук трябва да си направя пътя. Ти що свети още? Ах, че гадно беше. Така, да видим. Зеленото ще натисна. Да. Ма пък... В тая врата може би имаше нещо. Тогава ще натисна лилавото. И очевидно и синьото. За да мога да стигна до... Ме... А червеното? Я да сляза додолу и да видим на къде отивам. Уоу! Този сенсор не си поплюва със скоростта. Къде си е, гноме? О, имаш късмет, че не те изстрелях в небитието. Ами ще фърля обратно у вас. Добре, какъв е пътя тук? Той мога ли да го прескоча е въпроса? Има един начин да разберем. Мога, естествено. Ми, добре. Шутим тук първо. Очевидно има някаква тайна. Колко е яко, като не си ограничен от времето. О! А, те трябва да щупя. Може си сваля отварка с това нещо. Сега. Тук също има път, ма някак да отида там, затова трябва да се върна. Ие, Джеронимо! Ще се кача отгоре. Сега ще отворя и другата врата. Пак ти бързи асансьор. Така, за да отворя, ми трябва може би синьото. Или лавото, тъй като гледам. Ама пък ли сега ли лавото... А, не. Зеленото, може би. Да, да, зеленото е. Има още една врата е и там. Добре, сега мога да стигна реално до всичко. Чудесно. Ходя си долу. Така. Ха! Не изкача отвътре Полтъргайсто. Полтъргайсто е обращение към господин Полтъргайста. Така и къде... Ааа! Добре. Не съм си отворил всичко, не съм си отворил последната врата, през която трябва да мина. Дали има по-оптимален път? Сигурно има. Колко много съставки за Potion ми даде за да си направя. Той сега от тук някак да го чукна. Чукна трябва да се върна догоре, да си променя пътя и пак да таковам. Оп, оп, оп. Не от тук. Спид. Добре. Какво ми трябва сега? Червеното. Готов съм.
Моля, скочи от тук направо долу. Може би не е това идеята. И не го усирай. Добре. Фу. Нали не изпускам нещо? Тук предполагам нищо няма зад това. Мога да надникна, да, няма нищо. Добре. Идеално. Уу. Карта. Това е за ядене. Малко бобец, нещо друго. А, чувам пикси някъде. А, тук има бобец още. Тази простия и малко боб. Ти защо не се отваряш? Окей, мисля, че всичко съм взял. Нека влизаме тука. Колко удобно са те сложили тука да паднеш в лавата или... Не, не е лавата. В червената течност. О, е, сейф. Пиксита. Сега трябва да се кача на тази простотия. Да изчакам да се завърти. Да скоча на тази простотия. Да дискърджа на това място. Тук ще има такива, сякаш мога да се слиза по тях. Ако сляза долу, има ли нещо интересно? Подозрително ми е така. Или може би е направено да можеш да паднеш и да се качиш. Айде, по-бързочко, може ли? Това бая въртене му пада. Тук бъркат сока, който после сигурно пият в столовата. Хоп. Радвам се, че не излезе ония гадняр. Ху. Амора? Чувам гномец. Ето го. Къде ти е дупката? Сега тебе. Ау! Знаех си, че ще го направиш. Това да не ми падне отгоре. Не, просто трябва да се кача там я. А той е пречало да се кача, да се качвам. Сигурно и пикси ще има сега. Чувам го, да. Хоп. Чувам го, ма не го виждам. А, не, зад вратата е. Добре. Ооо. Даже ма стресна. Тук има тайна врата, нали? Добре.
Искам първо да убия тебе. Не можах. Бре. Уби пиксито. И другото. Фърли тоя. Небитието. А, ти си жив още. О, този мост е много ефектен. Сега ще отида тук. Не изкачай отвътре, ако обичаш. Добре. Ха-ха. Можело да миниш без моста. Не. Това вече изглежда като място, на което трябва да дойда. Уоу! Знаех си. Так му си мислех как... Абе, то няма как да се качиш там, защото... Ох, че гадно. Уи... Защото имаше боб, който ми прегражда пътя и то се оказа капан, естествено. Нищо интересно тука. А, това е трябвало да взема. Тък му виках колко странен ефект има върху това нещо. И директно излязох в някакъв... в класа по положение, тъй като гледам. Нека да лутнем тука. Бобец нещо. И че не мога скача върху маста. О не, виждам Снейп. Кво ще каже? Добре. Да сготвим малко някакви зелени поушени. Които забравих за какво са. И може би вече мога да се връщам. Тук има тайна. Това е 100% някаква тайна. I'm in the potions class. Better keep an eye out for Snape, каза, след като вече говорих с Снейп. И той ме видя. Ой. Не, защо сте така крипи застанали тука? Окей. Хай, Хари! I found some bicorn horn to add to the potion. Great. I'm still trying to find the location of the next ingredient, but I should have it tracked down soon. Uh-huh. In the meantime, I'll go add this to the potion. Добре. Club and the first meeting is today. That could be interesting. Come to the Great Hall if you want to learn how to duel. Come with me if you want to live. Или if you want to learn how to duel. Грозно това. Поне влиза малко светлина. Та, надявам се, че ви е харесало. До тук ще приключа с този епизод. И ще се видим следващия път. Чао!